С победоносния ход на Балканската война през есента на 1912 година българската армия освобождава обширни територии в Тракия и Македония. Турските поробители са бити и изгонени. За пръв път от над 500 години изгрява зората на свободата за българите в тези области. Тежкият робски ярем е отхвърлен от щика на българския войник. Но остава един проблем. Голяма част от българите по един или друг начин са били помохамеданчени. Сега вкусили духа на свободата, огромна част от тях искат да се върнат към вярата на предците си. Подтикнат от тези желания, изследвайки държавния интерес за хомогенизиране на народните маси, на 5 януари Светият Синод на Българската православна църква излиза с решение за създаване на две проповеднически мисии в новоосвободените земи. Гюмурджинска в Беломорието, водена от епископ Йосиф, и Неврокопска в Македония, водена от митрополит Теодосий. В тяхна помощ заминават и по 10 свещеници. Започва рехристианизацията на загубилото вярата си население. Процесът тече с огромно въодушевление сред местните, но и с напрежение сред по-радикално настроените мусулмани. Не липсват и бунтове. По тази причина покръстителната мисия е подпомогната от четата на Тане Николов в Беломорието и четата на Христо Чернопеев в Неврокопско.